С този пример ще покажа как се преобразува дълъг път на файл или директория до къс път. Имам едно текстово поле, в което имам някакъв дълъг път. Искам да го преобразувам в къс път. Натискам бутона и този път се преобразува ето в това нещо. Защо е необходимо това? В общия случай това се налага, защото има множество функции в различните езици, и в Visual Basic, и в PHP, и другаде, които при дълъг път, особено ако има кирилица в него, дават грешка. Затова често пъти, за да се подсигуриме, се налага да преобразуваме дългия път в къс път. Ето, примерно, тук има кирилица. В този път ще го копирам. Само за демонстрация, да видите как ще изглежда. Има кирилица тук. Преобразувам го. И думата важни се превърна ето в това нещо. Това гарантира, че компютъра и функциите задължително ще работят. Затова е важно да имате такъв модул за преобразуване на дълъг път в къс път. Иначе, какво представлява самата програмка? Две текстови полета, текст 1 и текст 2, едно бутонче, и в бутончето текст 2 да стане равно на функцията getShortFileName, вземи късо име, от текстовото поле текст 1. Модула, който се използва, вече обясних, че той се въвежда от тук. Ето какво представлява модула, набор от функции, които проследяват операционната система, коя каква е, и преобразуват дългия път в къс път. Важен модул трябва да го имате, защото може да се сблъскате в момент, в който дадена контрола не работи с дългия път и може да се чуете защо се получава така. Край на записа.